Истински хит! През последните години лепенките и гривните се превърнаха в най-популярното средство за борба с комарите. Задължителна покупка за всяко семейство през летния сезон. Безкомпромисният им успех се дължи на тяхната ефикасност, безопасното съдържание, модерният външен вид и лесната им употреба. Това, което предстои да видите, ще ви убеди напълно. Първата ни цел е да ви покажем, че използваните за теста комари действително причиняват охапвания. Нашият представител постави синя ръкавица, изрязана в квадрат с размери 3 на 3 см в едната си част, така че върху тази площ кожата да остане незащитена. Наблюдаваме колко охапвания от комари ще има върху голата кожа за период от 3 минути. Общият им брой е 35. Комарите притежават изключително силна способност да атакуват и да хапят за много кратък период от време. Следващата ни задача е сътрудникът да разопакова активния пълнител, да го постави в гривната и да я сложи на китката си. През следващите 3 минути наблюдаваме случващото се, а то е изумително. Резултатът е повече от впечатляващ. Никакви охапвания по кожата. Гривни и лепенки Aroma Defense против кърлежи и комари са напоени с 100% натурални масла от цитронела, здравец, лавандула и мента. Тези съставки са напълно непоносими за всички летящи, пълзящи и жилещи инсекти. Не съдържат никакви химически съставки. Гривните и лепенките са подходящи както за малки деца, така и за възрастни. Висококачествени гривни и лепенки Aroma Defense против кърлежи и комари са сигурен и удобен начин да се предпазите от неприятните насекоми по напълно естествен начин.